Здравейте хора, ние сме нов канал. Ако ме знаете, аз имах предишен канал, който вече не работи, сякаш моя YouTube не става. Но днес с брачера ми Ганчо ще кажем какви лоши неща има в този лава бер. Опитахме всички лава бер вкусове, но не всички, защото се опитваме да опитаме новия. Нашия това процент от захар, като те майка ни баща ни е много за технология това и видяхме колко захар има вътре. И просто по-лесен начин да видиш колко захар има вътре, да го разклатиш и да видиш колко това балончета има. Ако има много балончета, значи има много вредна захар. Разбрахте ли? И съдържа много-стоп захар. Мисля, че за по-добро здраве за вас, не мисля, че трябва да опитвате лава бер, защото той само се опитва да изкара пари. Знаете ли, един лава бер, дето е само като един сироп или сокче, е за 3 лева. Но същото сокче, дето може да си го купим за 1,3 стотинки, е просто брутално лошо и е твърде скъпа цена. Също за Clash вид не мисля, че е твърде полезно, защото Слави може да лъжи, не се знае. Защо всяко един ютубър трябва да си има мърч, неща, или пък това собствена храна, като Айде БГ, пуканки лава бер, неща. Мисля, че това между да правят за нас добро, мислят само да изкарат пари. Бърче да ми, ако иска да каже нещо, заповядай, Бърче. Нещата, дето съдържа лава бер, не са толкова полезни, но има твърде много захар през това нашия мисъл. И просто мисля, че лава бер не е за деца, а е за по-големи хора. Например, там има сексуални реакции, като видеото ще ми бъдеш ли приятелка за един цял ден. Да, в TikTok, виж, Ганчи, в TikTok имаш две момичета, пробваха коледните лава бер вкусове и повърнаха и стана им лошо и искаше да ги съди. Да, сексуални реакции има и като това ще бъдеш ли моята приятелка за един цял ден, ще се оженя на ден и после направиха второ видео за сватба.